Продавате като физическо лице и си мислите, че 10% данък. Да, ама не. Данъка не е 10%, а е 15%. Сега много разбират, ще кажа, чакай, навсякъде пише 10%, какви говори то. Сега слушайте много внимателно, ще тръгнем малко по-далеч. Едноличните търговци, има два начина на облагане на едноличен търговец. Единия е като патент, да плащате патента за вашата дейност, а другия начин на облагане е 15% върху оборота. И сега, батко ви Пешо или Иван, продавате ме някъде някакви неща, пускате си и по Еконт, по Спиди, следващата година бам, ви се обаждат НАП, те ви квалифицират като еднолични търговци. Защото вие сте физическо лице, извършите търговска дейност, патент няма как да ви сложат и за това ви слагат 15% данък върху всичко. И идва още по-голямата грета. Ако, примерно бай Пешо е продавал от януари до август месец, примерно телефони, купили сте от Китай, сте ги продали, от януари до август ще ви накарат да платите осигуровки върху тези месеци. 15% върху цялата сума, плюс осигуровки през месеците, в които сте извършили търговска дейност. Бам, със секирата. Бам, на тия много знаят. Знам, всеки те първа започва с някакви неща, иска да пробва, искам да купя тук и не дрежка, пробвам да ги продавам, а то сега не става фирма. Така е, наистина е така. Аз не мога да давам никакви съвети допълнително какво да правите, но ви казвам какво се случва като цяло, какви са законите, така че имайте го на предвид това нещо.